Как му е змялка, човек? Сега трябва да се отоне край. Сега ще направим някакъв дават. Дъбъл ли ще правим? Как ще го изкараме? Горе! Дъбъл! Те почнаха и да скачат. Там вдясно. Момчета седнаха даже на кначка. И то се хубав. Май звъйц, много е чупче надолу. Да. То се хубав, да. Оп, грайц. Пусти. Не трябва да правим дъбъл. Ви мои ке Юре саме. По самете. А? Така е по-интересно. Ще направя десятката съм го закладал се.